И какво става, хора, аз съм Ходжон и днес ще разгледаме акаунта на Хана. Всъщност тя също си има YouTube канал, така че в заглавието ще може направо да цъкнете и да отидете към нейния канал и да видите какви видеа също има. Сега ще разгледам нейния акаунт. Така, тук видяхме иконките, между другото знам, че има доста редки неща, така че гледайте просто. Така, Шери. Имаме тук ето тази Classic Шери, което е доста яко. Тя от 2020 мисля, акаунта е от 2019 помежду. Тук имаме яки скинове на Нита. Сега Колт. Тук имаме този за 149, силно го е взел от подаръците. Така, имаме от 2021 Була. Добре. Брок. Тук имаме само един скин явно и аз мисля, че имам един скин. А не два имам. Така, тук имаме скинчета, не да нямаме. Някои ги имам от тук, а други не. Барли. Така, Барли. Има скинчета. И аз горе-долу имам тези. Имам този с където пиеше там. Окей, на по-кои аз нямам скин. Така, Роса, между този скин се чуих дали си го взема, понеже сега го бяха пуснали за 39, но може би не. Този скин е много як. Имаме и също тази червената. Да, тази беше яка. Но този скин беше наистина як. Така, пак Classic Dynamite, мисля, че пак е от 2022 и 2021, извинявам се. Добре, аз имам този скин. Така, тук имаме някакъв доста як скин. Не знам точно как се печели. Сега тук имаме рикошета и този златния. Добре. Вау, рикошета. Това е яко. Имаме Мегабокс Дарио. Добре, имаме ли Мегабокс Дарио? Да, имаме го Мегабокс Дарио. Браво. Между другото, скоро пускали са някакви безплатни скини. Така, Бъни Пени, окей, Гоблин Карл, имам го. Така, Джаки, това не е лош скин на Джаки. Така, сега то няма го казвам името, добре, аз имам същия. Бо, и този го имам. Сега, този на Емс, супер фен, Емс е много як скин. Стю. Аз също, имам Стю. Тук имаме Пайпър. Не е лоши скинове на Пайпър. Даже имаме и тази Силвър Пайпърката. Пам, не мисля, че имам скинове. Така, Франк имаме този, не е лош. Тук също имаме скинове, нека да нямаме на Би. Има този за 79 джема. Добре. Така, Нани. Този 29 между... Записвам сега пак това за трети път, така че се надявам този път да стане. Така, имаме Silver Griff, доста яко. Имаме тук на Гром този. Гел имаме, добре. Доста скинчета си има. Доста герои, доста скинове, много герои за тези купи. Също искам да кажа, че ако някой иска да си даде акаунта, може да ми пише в Instagram on.hodji. Ако не искате и не ме фолуйте, просто ми пишете. Така, тук виждаме доста як скин на Манди, което не е лошо. Виждаме също, че и на скиновете, които са по-малко купи, разбира се, имаме по-лоши скинове или такива за 29 имат стар дропове, по-епик стар дропове, а те където са на повече купи. Не знам как има толкова яки герои и са и на толкова малко купи. Тотално. Тук какви още герои имаме? Между другото, просто мога да и кажа с толкова много коини си, PowerPoint, апгрейдвай си ги. Просто тотално можеш супер много да апгрейдне. Много PowerPoint, много коини се може да си апгрейдне до 15 бровара на 11 ниво. Което не е малко. Даже ако не е повече. Тях повече не знам, но доста със сигурност. Просто като събереме целия коинс. Всички герои. Как толкова яки герои са ти на толкова малко купи? Аз ставам, ако имах такива, ще тях супер много да им се кеф. Примерно Кит, човек. Там Кит е супер лесен за игра и може да се направят поне минимум дори 1000 купи. Нали, ако е лесно, 750 купи. Ще й предложа кои герой да си апгрейдне. Бих казал Санди да си апгрейд на 11-то, Сърч на 10-то, Кит на 10-то, Спайк на 11-то и Крол на 11-то. Като цяло, понеже може да си купи доста неща и мен
Чао, надявам се да ви е харесал клипа. Бай!